Здравейте на всички, аз съм Шипи. В този епизод ще направим бързо ревю на Magmacraft. Ето това е спална, тук ще ви изпълни когато се логнете. Ето тук са всички ларпове, които може да намерите и да се подвижите към тях по-бързо. Ето насам ще видите окрасата, която е идентична от всички страни. Това е Skyblock, за което още смисъл в момента се очаква да бъде готов. Там е PvP Survival, в който може да отидете и да бягате, да survivalате, да си направите къща, събвате резидент с PvP. Ето тук са правила. Ето тук може да дойдете да прочетете правилата си. Насам, което в момента виждате, тук са всички целият екип на сервера. Може да дойдете и да го видите. Ето тук е шопа, в който ще влезем след малко. Там, разбира се, ето го е евентът. Ще влезем първо в LARP евент. С така май няма да може, така че ще напишем LARP евент. Така, насъга Мегабей, кажи, да кажа хай на YouTube, че снимам. Така, ето това е LARP евент, може да влезете в сервера отново и да го разгледате и да участвате в евентите. Така, ето тук, следващият LARP, който е Enchant, защото евент е втория, но трябва да чуем там. Enchant е на LARP PvP, така ще ви покажа и PvP, и всички лапа, които са на LARP PvP. Ето това е LARP Enchant, който също се намира на PvP-то. Продължаваме насам, ето това е спаунът на PvP-то. Виждате страхотен спаун. Това е Мегабей, който лети. Така, продължаваме. Ето тук има трапът честове, така се каже, смисъл тези, които да оставате там айтеми за бедните. Ето това е Parade, тук е пломбовата, която прави Revenge Force, той е главния на сервера. Ето това в момента, виждате как се минава и падам. Така, ето тук. Това е фулда, да. Това е фулда, това беше фулда. Нека продължаваме с другите лапи, които са на този ларп. Другия ларп, който е на този ларп, what the fuck. Да, това е ларп PvP, както казах. Ето тук е ларп Repair. Виждате, има ламбили. Може да се реперните Hunt и Repair Roll за известна сума. Така, сега, както виждате, отдясно може да видите, че аз съм имал 1530 парички. Следващия е FPS Food, казах къде е. Нека да продължаваме с следващия. Ето това е следващия ларп, който е ларп FPS. Бих казал тук, че ми върви с добър FPS. Ето тук показвам FPS-ът, в който ми върви, като снимам. Ето тук виждате, че ларпа е направена все пак малко или много с окраски, но мисля, че трябваше да бъде с един цвят. Но както и да е, следващия ларп. И за да покажа Magma Chest. Окей, Magma Chest, това е също на LARP евент. Там когато вотвате, нали, сега ще видите. Ето тук когато вотвате и отваряте този Magma Chest, ето какво може да се падне. Нека започваме с следващия LARP, който е Nether. LARP Nether е точно всъщност ето тук. Ето това е LARP Nether. Точно ето тук ви спаунва. Ето така ви спаунва и влезете в този Nether. Следващия LARP, който е LARP парцели. Така, сега ще чуем на LARP парцели, защото не сме ходили там. Окей. Ето ги и LARP парцели, това е доста са много парцели, но в момента все пак съм носен чънка и не можем заради всички чънкове. Да. Нека видим следващия LARP, който следващия LARP е правила, както казах къде е PvP Repair Shop. Казах къде е Staff, само Shop и SMS останаха. За да станете ютубър, ви трябва 250 моната, мисля, че бяха. Да, ето го LARP Shop. Това е обабеницето, а това е че големия такова, нали да. Това е шопът, всичко може да се купи, но не всичко може да се продаде. Така, ето Magma Stumble. Това не знам точно какво е. Да. Но виждам само, че нещо много скъпо. И да, тук пари може да скарате само чрез като силвате айтеми. Ето тук пълно се силват Golden Apple и легендарки се силват. Sugar се сейва
се силва, който пак е доста добре. Survival съм Sugarcane за 35 парички, може да събирате и така. Следващия лот, който е последен е SMS. Този лот са всички ранкове, които може да закупите с SMS. Така че нека да ги видим, както ще видите след малко какво ще ви кажа. Ето го ранг VIP, цена 4,80 лева, да трайне 3 месеца. Кандидатите може да видите като командите, може да видите като напишете Help VIP. Ето тук с вас са всички команди на този ранг. Така може да победите на всички ранкове. Ето тук има отделни ранкове, които са Unban IP е цена 6 лева. Ако желаете да скупите някоя услуга, са сайт magmacraft.bg.ml. Командът Fly цена 6 лева. Това са допълнителните команди. Ето тук аз като стана ютубър, след като качах клипа, разбира се ревюто, ще получа ранг с командите на Platinum, което е Help Platinum. И това са тези всички команди ще получа. Да. Това беше всичко от ревюто, приятели. Надявам се харесало. Нека ви покажа и хома ми, който направи Brain Damage BG, за който му благодаря. Каналът ще бъде долу в описанието. Също така искам да благодаря за тези 977 абоната. Странно съм ви благодарен, това не са малко абонати. Ето това е хома, който направи Brain Damage. Аз съм почнал да го завеждам с тези честове. Тук ще сложа най-скоро време. Ще сложа и трапи честове. Ще стане добро място, не трябва да вкарам F3, но няма значение. Да. Това беше всичко от клипа, надявам се харесал. Аз гледах и IP на MagmaCraft ще бъде долу в описанието. Ако също още такива ключета, може да се абонирате, ако не сте го направили. Да харесате клипа, за вида, че ви е харесал клипа. Също така, може да влезете в сервера. Аз ще съм почти всеки ден тук, бих казал, но не играя толкова Minecraft, но когато ме няма в PP България, играя тук. Така че това ще бъде всичко от мен. Довиждане.